Бихте ли се сражавали за страната си? Въпрос зададен от Gallup International в много европейски страни. Колко точно ще разберем след малко. Прави впечатление, че в България 25 на 100 от запитаните изразяват такава готовност, което показва, че сме, може би, не знам, аз си правя този извод, най-непатриотично настроени спрямо своите съседи, защото, примерно, в Сърбия, Гърция, Македония и Турция много повече хора заявяват такава готовност. Първан Симеонов, социолог от Gallup в студиото. Здравейте. Здравейте. И добре дошли. Важно е да кажем какъв е обхвата наистина на проучването и къде ни поставя нас като готовност да се сражаваме за родината. Това е глобално изследване. Провежда се в последните месеци на всяка една година. Обикновено в над 60 страни. В случай е проведено в 64 страни в целия свят. Това е традиция, започната от доктор Джордж Галъп, която продължава всяка година от Световната асоциация Worldwide Independent Network Gallup International. Дейността на тази световна асоциация в България е представена от Gallup International Balkan, на което имам честта да съм изпълнителен директор. Това е популярно изследване, което обаче съдържа най-различни въпроси. Един от тях е въпросът: бихте ли воювали за страната си? Въпрос, който дава най-обща... патриотизъм малко от 20 век? Не бих казал дали че е само патриотизъм. Това са първо културни наслоявания, второ в някои от страните, в които този въпрос е задаван съвсем реално седи такъв въпрос. Да. Трето, има, разбира се, спомени от миналото. Вие, например, може да видите, че в последната група, тези, които най-малко биха се сражавали за страната си, като че ли са наредени изгубилите във Втората световна война. Казвам го с усмивка, разбира се, защото много са и са комплексно действащи факторите. Затова и тръгнах преди малко да казвам, че това е единствен въпрос, който дава най-обща картина. Това е в, така да го кажем, един сондаж, който очертава много интересни хипотези. Искам да ви обърна внимание на нашите зрители на следния факт, ако правилно съм го разбрал от това изследване, че най-сериозна готовност са изразили хората от Северна Африка, Близкия изток, където вече споменахте в някои от тези държави това се случва просто. И от друга страна, западноевропейците са онези, които скептично гледат на тази идея. Може ли да се говори за някакъв вид цивилизационна разлика или наистина става дума за грубо ежедневие? Вероятно става дума и за дневен ред, и за цивилизационни разлики, които са обусловени културно, религиозно и както се сетите. Разбира се, в западната цивилизация, условно казано, е валидна винаги хипотезата за промяната на ценностите от по-колективистични идентичности към по-индивидуализирани общества. Сражаването за страната е нещо, което в постмодерния, този по-мозаичен, постиндустриалния, да го наречем така, свят, е нещо, което някъде наистина може да се приеме като архаизъм. И не случайно имаше и такива коментари вече около изследването, доколкото аз успях да проследя коментарите, но пак казвам, това не е изчерпателно изследване, това е един сондаж, който дава интересни. Казахте, че интересни хипотези може да бъдат изведени обаче от него. За България какви са тези хипотези конкретно? България е сред страните, които показват сравнително малък ентусиазъм по отношение на сражаването за страната. Бих казал, че ние сме, ако разделим всичките страни, които са изследвани на 4 групи, България попада в челото на последната, да го кажем така, или в дъното на предпоследната, близо до западноевропейските страни, близо до резултатите на страни като Великобритания, Франция. И така малко по-ярко в сравнение с една Германия, например, или една Япония, в която едва 11 на 100 заявяват, че биха се сражавали за страната си. Разбира се, може да се разгледат страните и по региони, да се укрупнят, и това е по-любопитния поглед. Както до някъде може и да се очаква, страните от Близкия изток и Северна Африка показват най-голям ентусиазъм в това отношение. Украйна и Русия също Украйна и Русия, макар и не в такава степен, наши съседи, вие ги споменахте, нека не ги изреждаме, защото това в никакъв случай не е класация. Действат наистина най-различни фактори във всяка една страна. Вие виждате, че Украйна и Русия са страни, които в момента като че ли са по-скоро на тази вълна, отколкото, надявам се, България. Искам да просъждаваме и на тази тема. Сражаването за страната си в онзи вид, който ние го познаваме, буквалния, и този, за съжаление, който се случва на много места по света, е традиционният, но как би могъл да бъде изменен този въпрос, така че да звучи в днешно време, да се сражаваш за страната си, понякога означава да посветиш и времето си за това да се
откроиш като нация, като личност. Първо в трябва този да... смисъл, тогава дали бихме били толкова горди да кажем, че сме Това западноевропейци? дали отговорите на този въпрос носят гордост, социална желателност и престижност е съвсем отделен въпрос. Това е един косвен индикатор. Да, има места по света, където тази декларация "да, бих се сражал за страната си", вероятно носи и престижен елемент. Има места по света, където това в по-голяма степен би било социално желателно, така да се каже. Тук е място да уточним, че тези въпроси дават една декларативна нагласа. Да. Вие питате на практика как бихме могли да измерим по различни начини привързаността към общността, привързаността към колективни идентичности, привързаността към нации. Можем да започнем от привързаността към закона и реда, можем да продължим с плащането на данъци. Сражаването е само един компонент. В общи линии можем... Патриотичността. И да не казваме само от патриотичността, от отговорността към мястото и хората, с които живеем. Защото то всъщност това е този модерен патриотизъм, за който, примерно вчера, президентът Плевнелиев говори на военния апарат. Между другото, днес случайно споменавам военния апарат, защото изчаквахме точно 6 май, който е деня, в който се замисляме традиционно за тези неща, за да споделим тези данни, които да отворят една дискусия. Впрочем, тази дискусия е актуална и с оглед на предстоящия друг парад пък на 9 май в Москва, за който света говори. Така че надяваме се данните, поне са интересни на вашите зрители. За който парад ще говорим и ние след малко в Newsroom, защото след 6 часа и така има един привкус на студена война. Ден на Европа или Ден победа? Един актуален въпрос. След последните 10 години, поне в България, е изключително актуален. И все пак, говорейки за Украйна, искам да ви обърна внимание на това изследване, което показва, че Украйна, видимо по тези показатели, за които обсъждаме, е сред страните заявили най-висока готовност и заради дневния си ред, но там има най-много дезертьори. Обърнахме внимание наблюдателни хора. Декларативната нагласа, друго са реалните бойни действия. Отделно от това, замислете се колко съпътстващи въпроси има тук. С кого да воюваме? Да. Или пък замислете се, като че ли най-бедните страни в това изследване показват и така, като че ли безкритична готовност да воюват за страната си. Много са интересни тези международни сравнителни изследвания. Понякога те показват, например, че по-бедните страни са и по-щастливи. Обратно, тези, които са по-богати, имат какво да губят, са най-нещастни. Обикновено там са Западна Европа. Какво да кажем за Източна Европа? Но пак казвам, тези изследвания следва да се задълбочат с местния контекст, нещо, което е свръхзадача за такъв сравнителен сондаж. Те показват обаче най-вече доколко общността, нацията и нейната защита се приемат като нещо престижно. Както може и да се очаква, това вече не е в такава степен валидно за региона, в който ние живеем. Българските политици се опитват понякога да впрягат такъв тип емоция у нас, разбира се, с електорални желания. Защо успяват само в определени слоеве на обществото, според вас? Вижте, това е мое мнение, ако разбира се. Поне до този момент никой от политиците, слава Богу, не съм чул откровено да призовава да се сражаваме. Няма предвид, разбира се, в буквален смисъл. Но това, че различни проявления патологични проявления на национализма, който има и своите много градивни и разумни елементи, но и както всяко политическо течение има и своята патология, това, че се появява понякога патологичен национализъм или екстремизъм, понякога, знаете ли, се дължи и на това, че няма от нормалния вид. Когато малка е у нас чувствителността по общностни теми, примерно, говори се за демографска катастрофа или, примерно, проявяваме немърливост към местата, в които живеем, общността, в която живеем. Да. Ето сега говорихте за паркирането в зелените площи и в тротуарите. Да. Той патриотизма започва от личния пример, който даваш. От начина, по който живееш със съседите си, от начина, по който спазваш или не спазваш правилата. И когато всички тези неща липсват, това общностно чувство, това съзнание, че
нашата съдба в крайна сметка е базирана на една политическа общност. Когато всичко това липсва, то понякога избива като патология. Това е едната от причините. Другата от причините, вие до някъде може и да я видите и в тези данни. Тогава, когато хората живеят зле, е много лесно да им посочиш врага. И макар и този враг да е една манипулативна представа, надявам се, че тези данни, освен за любопитка, ще послужат и за предупреждение и към политици, и към обществото. Дано да бъдат разчетени правилно. Благодарим ви. Няма особен ентусиазъм сред българите да се сражаваме за родината си. Това поне показва изследването на ГАОП. 25% биха го направили. Останете с нас и след кратките новини. Предстои интересна дискусия в студиото.